Здравейте и добре дошли в първият влог за 2020 година. Знам, че качвам малко късно първият влог за 2020 година, защото вече е краят на януари. За което се извинявам, че не съм снимала по-рано конкретно влог. Просто имах някои ангажименти, проекти, над които работих. Също така с Радостин имахме някои пътувания по работа и просто нямаше време. Важното е, че днес е деня и днешният влог ще бъде много интересен, защото, както сте видели от заглавието, днес ще се храня като веган за един ден. Освен, че ще се храня като веган, нали, просто ще ям веган храна и ще си изготвя някои веган рецепти, ще се опитам да си спазя калориите и макронутриентите за деня в тренировачен ден, които са ми. Както знаете, аз съм все още в период на покачване на мускулна маса и ям повече, имам повече калории, особено в тренировачен ден. Вярвам, че ще успея да си направя калориите и макросите за деня. Също така ще ви покажа интересни веган рецепти и дори да не сте веган, може да ги пробвате, може да ви харесат и по този начин да разнообразите менюто си. И също много важно нещо, което искам да кажа в началото на видеото, е, че уважавам избора на всеки един човек, който е решил да бъде веган, и аз просто искам да опитам този начин на хранене, да видя дали ще ми хареса, как ще се почувствам и дали мога да се храня за по-дълъг период от време по този начин. Както знаете, аз самата не харесвам да ям много месо, например, и има много хора, които казват: как така няма да ядеш месо, каква си ти? Просто хора, които не възприемат това, с което ти се храниш и твоя избор. И аз тук искам да отбележа, че подкрепям избора на веганите и ги уважавам. И ще бъде интересно, ако някой веган гледа, дано всичко, което направя, да бъде наистина веган храна и не съм объркала нещо. Аз вече нямам търпение да започна. И още нещо, Радостин направи миналата година, по това време мисля, че беше, веган за един ден с различни рецепти. Ще оставя линк към неговото видео долу в описанието, да може да огледате и оттам също да вземете идеи за рецепти. Сега отиваме да се направим закуската, първото хранене с деня и много се вълнувам да видим дали ще ми хареса. Хайде! Избрах закуската ми да бъде веган сандвичи, затова тук съм си отделила 3 филийки с пълнозърнен хляб с семена. 50 грама на худ, тук имам прас лук и магданоз. Авокадо 50 грама, сбъркам с лимонов дресинг, черен пипер и сол. И тази купичка всичко ще забъркам и после ще го сложа на филийките. Веган сандвичите, мирише много свежо и вкусно. По принцип аз не обичам много авокадо, но мисля, че като съм го смесила с нахут и магданоз и други съставки, ще ми е малко по-вкусно. За всяко хранене ще излизат калориите и макронутриентите на екрана. Сега нека да опитаме този специалитет. Ще започна с това малко сандвиче. Свежо е. Ама не обичам авокадо и много натъртва. Авокадото му ще трябва да ги изям. Не е нещо, което по принцип бих си направила, тъй като, както казах, не обичам авокадо, но Ради го опита и каза, че му харесва. Той, например, обича авокадо. Така че тези от вас, които обичат, сигурно ще им хареса и ще бъде една прекрасна, свежа и лека закуска. Време за тренировка. С Ради заедно ще тренираме. За какво имаш тренировка днес? Евгений Минчев. Да, с това як е малко. Евгений Минчев. Каква тренировка имаш днес? Дърпащи гръби, бицепс. Супер. Аз имам бутащи, като тази тренировка не сте я виждали до сега в видеото, тъй като, както споменах във видеото с Full Day of Eating, последното ми такова, имам нова тренировъчна програма и днес ще видите какви упражнения ще правя. Yeah.
шоколад и боровинки. Това е подмарка на Jim Beam. Вана Вита. Да, подмарка на Jim Beam. Точно така. Като никога до сега не съм го пробвала, мисля, че Росни го е пробвал веднъж. Нали? Да. Добре, сега ще го пробвам. Ще си сложа от това мляко около 250 мл. Отзад се пече месо, между другото. За мен. За теб фасен. Две лъжички, за да може да си набавя повече протеин. Че съм доста назад, имам 10 грама за цял ден. На една доза колко има този протеин? 16 грама. На 16, доза, добра. Което е окей. Да, да, супер. Да си правя протеин, тъй като съм много гладна. След това ще си направя веган пица. Сложила съм блата да се размързява, тъй като взехме такъв... Готов. Готов блат, да, не съм... Няма да правя мой си блат. Както казва Руцин, за по-лесно си взела готов блат. Да? Уау! Мисъл, много е тежък. За... Ти сложи две лъжици. Много е тежък. Честно казано, аз си предпочитам суровачните протеини, този, който сте виждали много често на Just Whey, Chocolate Milkshake, но ако сте вегани и искате да си набавяте повече протеини, вие трудно си набавяте протеин като цяло, този мисля, че е идеален за вас. Като линк към сайта на Jim Beam ще има долу в описанието и може да използвате код за стъпка Drumeva 5, за да спестите 5% от вашата поръчка и също така да подкрепите това, което правя, с което съм ви много благодарна. Добавих още 100 мл от соевото мляко, тъй като наистина две дози идват прекалено тежко и е много гъсто и трудно за преглъщане, но сега си е окей, даже бих казала, че е вкусно. Да, приятно е. Нямам търпение за пицата. A few moments later. Ето ми го тестото за пицата, то се поразтопи вече. Сложила съм хартия за печене отдолу и сега продуктите, които ще използвам са следните. Ще си го намажа с доматено пюре, ще стане много вкусно. Тук имам тофу 100 грама, тук съм си нарязала чушки, червени и зелени, маслинки, царевичка и това са гъби, които са нарязани. Мисля, че ще стане доста богата. Така, най-лошото е, че Радостин излезе, има среща и трябва сега сама да се снимам с статива. Сложих си камерата на статива, включих си фурната да загрява на 180 градуса, за да може аз, докато слагам продуктите на пицата, фурната да е готова и директно да сложим пицата да се пече. Както казах, започваме с доматеното пюре. Сега ще видя как ще направя статива, за да снимам и да виждате. Вкусотия се получим. Така да е. Ще видим след като се изпече, но изглежда брутално вкусно. Оставяме във фурната за около 20-25 минути. Зависи на 180 градуса. Ще я следя и когато преценя, че е готова, просто ще я изваря. Пицата е готова и е време да я извадим. Мисля, че не съм я изпуснала. Изглежда доста добре. Тестото е леко запечено. Аз точно така го харесвам. Сега ще я разрежа през средата, за да мога по-лесно да я хапна. И сега ще излязат калориите и макронутриентите за цялата пица. Все още пари. Тофото не се усеща толкова много. Аз точно това исках да не се случи, да не се усеща толкова много, тъй като съм яла преди тофу и не ми харесва много. Но... е доста вкусна. Препоръчвам ви да си я направите. Може да добавите и някакви други неща.
И перфектно съм я изпекла. Не, че се изхвърлям нещо, но е божествено. Ще си я хапна с радост. Пускам си сега. Имам малко време за YouTube. Ще си пусна да гледам някои видеа. Ще я хапна и ще се видим след малко. Хора, мъча се с едно малко оставащо парченце от пицата. Става ми много тежко, ще си почина малко. Все пак аз преди това пих и много тежка доза протеин. И ми дойде тумъч, ще си почина малко. След което ще вляза да се изкъпя, ще свърша малко работа на лаптопа, тъй като им да изпратя някои имейли. И ще се видим направо, когато трябва да си приготвям вечерята. Време за вечеря, реших да приготвя веган кефтенца от Нахуд и сега ще ви покажа продуктите, които съм си подготвила. Това е един картоф, който сварих преди малко, за да може да ми е готов предварително. Тук имам 100 грама Нахуд, магданоз, като подправка ще сложа кимион, сол и една супена лъжичка брашно, като сега всичко ще смеся в блендер, за да може да се миксира добре. Слагам картофа, както и на хута. Сложа и малко водичка, тъй като няма никаква течност и много трудно ще се блендира. Ако имах... Всъщност, ако имате пасатор, ще стане по-лесно. Много обичам. Сложих сместа в купичка и сега добавям една супена лъжичка брашно. И разбърквам, ако има нужда, ще добавя още една. Ще видя кога сместа ми ще стане малко по-стегната, за да мога да направя кефтенца. Знам се, че трябваше да се изпекат още малко. По-рано съм ги изкарала и се усеща малко тестото, но иначе са вкусни. Ако пробвате тази рецепта, ги оставете достатъчно да се изпекат, за да може да станат как трябва. Приключих с вечерата, приключих с това да бъда веган за един ден, като сега искам да ви дам малко апдейт как вървя с калориите и макронутриентите. Имам 110 грама протеин, по принцип трябва да изям 120 за деня. 265 грама въглехидрат, по принцип имам 250 тренировачен, малко съм ги надвишила. И 38 грама мазнини, а по принцип имам 55. Остават ми още малко от мазнините и общите калории са 1875. Като сега ще ви кажа нещата, които не ми харесаха чак толкова, нещата, които ми харесват и ми допадат в това да бъдеш веган. Ще започна с това, че аз обожавам да ям млечни продукти и може би заради това няма да мога да издържа да бъда веган. Просто всеки ден в менюто ми има яйца, кисело мляко, извара и много други продукти. И също така, знаете, че аз не ям много месо и млечните продукти са ми главен източник, от който аз си набавям протеин, затова, а и също много ги обичам и затова не мога просто да ги изключам. Общение за трите веган рецепти, които направих. Сандвичите с авокадото и нахута. Бих си ги направила пак в даден период от време, когато ми седе нещо по-свежо, доста свежо. Но някакси бих сложила по-малко авокадо. Просто ми в повече. Не ми харесва авокадото чак толкова. Пицата със сигурност бих си направила пак. Препоръчвам ви да я пробвате. Може, както казах, да смените някакви зеленчуци, да махте, да добавите по ваш избор. Просто защото всеки може да си направи по свой вкус. Аз просто избрах тези продукти, защото на мен те ми харесват. Така че пицата е 10 от 10. А кюфтенцата не успях да ги изям. Просто ми даде малко повече, особено този на худ. Понеже го включих в две от рецептите и направо почна да ми си става гадно по едно време. И ги оставих на Радко да ги изяде. Каза, че му харесват. Пробайте ги със сигурност. Мисля, че ще ви харесат, особено ако не сте яли такива кюфтенца. Той им каза картофени кюфтета. Ако сте яли картофени кюфтета, имат подобен вкус, малко, съвсем малко по-различен е. Но пробайте ги, преценете себе си дали ви харесват и може да ги включите в менюто си, за да разнообразявате. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, може да дадете палец нагоре, ако ви е било интересно. Също много важно нещо
е да натиснете камбанката, да се абонирате за моят канал и да натиснете камбанката, като да натиснете на всички видеа да ви излезе известие. Просто напоследък много хора се оплакват от това, че са се абонирали за мен с камбанка, но не им излиза, когато качвам видео. Както може да видите, и последните ми видеа имат доста спад в гледанията, точно поради тази причина, така че се уверете, че сте се абонирали с камбанка и сте натиснали на всички видеа. Може да напишете долу в коментарите коя рецепта ви е допаднала най-много и коя нямате търпение да си направите, за да я пробвате. Благодаря ви отново гледането и ще се видим съвсем скоро в следващото видео. Искам сега да пия един нормален протеин на прах, тъй като тези 20 грама протеин трябва да се набавят някакси. Няма как.